Тук в студиото разговор с Лилия Маравилия, за която ще си говорим за една постановка, която предстои в Борисовата градина. Ще си говорим за отдалеността към театъра и един великолепен текст на Валери Петров. Какво е да кажеш? Театър, любов моя. Добро утро. Добро утро. Ами това е най-хубавото изречение. Всъщност, театъра наистина е моята любов и не само моята, и на трите прекрасни актриси, с които играя. Касиелно Ажер, Краси Кузманова Кокран и Стефка Янорова. Вие на всичкото отгоре пък сте част от един клас, наречен Златния клас на професор. Да, то за това е толкова вълнуващо да играем в това представление заедно, защото след толкова много години отново се събрахме и се погледахме по много различен начин, защото всяка беше извървяла някакъв път. И сега е много приятно да го вървим заедно в това представление. Защо е толкова специален този текст, който е игран с много голям успех и през 80-те и 90-те години вече? Ами защото той е писан за актриси. Всъщност Валери Петров пише тази пиеса за Таня Масалитинова и Славка Славова. И е много автентичен текст, така че дори да е писан 80-те години, той е страшно актуален и в момента, защото това е живота на актьора, с всичките му радости и мъки вътре. И смея да твърдя, че това е едно много вълнуващо представление, което направихме ние. Разбира се, леко сме усъвременили, без да нарушаваме нито конструкцията, нито автентиката на Валери Петров, но просто много се забавляваме, много се смеем, много се вълнуваме, докато играем. На всичкото отгоре тази постановка вече е екранизирана. Има документален филм, който е сниман, предполагам, знаете за това. Чакащи артисти се казва, на Борислав Колев. Но ако трябва да опишем тематиката, тя... Как да не знам, той е за нас този филм. Тематиката е по-скоро вдигане на завеста към случващото се театъра или зад завесата, което зрителите не виждат, или в душата на актьора? Кое е по-вярно? Ами двете са верни и то това е може би най-интересното за публиката, защото тя изведнъж вижда някакси истината, в която живее актьора, неговия живот. Лилия, за кратко връщаме, защото пък това е разговор, който е радост за душата, наистина, когато говорим за изкуството. Ами да, във вълнуващи времена живеем. Много. И искрено се надявам да обръщаме внимание на театъра, на културата и изобщо, защото това е нещо, което така ни поддържа в такива времена. Много емоции виждаме и в момента. Ами нормално е, да, да. На улицата, протести, в случая протеста, пак да кажем, в подкрепа на професора Асен Балтов. Много емоции има и на театралната сцена. О, да, да. Там ние сме непрекъснато в стачка. На сцената имам. Говорим си в момента, ако трябва да търсим някакви паралели между работата на лекар и работата на актьора, тя изисква огромна отдаденост. Професор Балтов беше преди минути в нашото студио и каза, че той ще остане лекар, каквото и да се случи. Да, и сега ваши думи. Да си актьор е разкошно, обаче от друга страна актьорът е самотен човек. Да. Така ли е наистина? Ами така е, да. Аз това тръгнах преди да ни прекъснат да казвам, че всъщност публиката много харесва това представление, защото вижда наистина душата на актьора и всичко това, което се случва зад светлините. Имам предвид, те виждат един образ и му се радват, и понякога му завиждат, и казват, да, на тях всичко има окей, а вътре в нашите души е буря. И в много случаи, да, ние актьорите като социални животни сме много самотни, когато не сме на сцената. Имате нужда от публиката. Кога ще се видите с публиката, да кажем датата, че това е важно? Искам да поканя зрителите на 17 юли от 21 часа на новата сцена. Ще играем за първи път там, на парк театър Борисова градина. Мисля, че ще е вълнуващо. Ще се посмеем, ще се позабавляваме и да изпитаме онази голяма любов, от която всички имаме нужда. Заповядайте! Благодарим. Приятни емоции да имате и тази среща поредна с публиката. И както разбираме, не отивате на работа, просто отивате да играете. Да. Нали така? Да. Нека да е успешно, наистина.